Оставихме колата на паркинг малко по-назад. Там. Също има паркинг, даже асфалтирано. Днес ще ви отведем на едно от най-красивите и популярни места в Северна Македония – каньонът Матка. Намира се само на около 15 км от Скопие, столицата на страната, и е едно от най-посещаваните природни чудеса тук. Освен че е невероятно живописен, каньонът е и много интересен. В него се намират над 10 пещери и няколко манастира. Тук е домът на редки растения и животински видове, включително някои, които не се срещат никъде другаде по света. Каньонът е образуван около язовир Матка, изграден още през 1938 година, което всъщност го прави първият изкуствен язовир в Македония. Водите му са изумрудено-зелени, а стръмните скали, които се извисяват от двете страни, създават наистина внушителна гледка. Тук има много какво да се прави. Най-популярните активности са разходките с лодка, а освен това можете да наемете каяк и сами да разгледате каньона отблизо. Освен това има няколко екопътеки, които следват линията на реката и предлагат чудесни гледки към скалите и водата. Ние решихме да тръгнем по пътеката в посока на пещерата Врело, която е една от най-известните места тук. Пътеката е приятна, минава по склона и на няколко места има пейки за почивка. Не стигнахме пеша чак до пещерата, но разходката си заслужаваше напълно. Гледките са просто невероятни. Да. Замина. Даже на такива хубави природни места хората отново намират къде да си хвърлят боклука. След това все пак решихме да се качим на лодка, за да стигнем до пещерата Врело. Цената е 500 македонски денара, което е около 16 лева и включва пътуването до пещерата и обратно. Пътуването продължава около 30 минути в едната посока. Пещерата е наистина впечатляваща, а вътре има 2 подземни езера. Температурата в нея е осезаемо по-ниска, така че си струва да имате нещо леко за наметване, въпреки че тя се разглежда в рамките на 10 на минути. Любопитен факт е, че в пещерата са открити сталактити и сталагмити, които са се образували преди 1000 години, а някои от тях достигат височина над 6 метра. Осветлението вътре подчертава формите им и позволява да се видят всички детайли на тези впечатляващи скални образования.
След като се върнахме обратно, останахме да се насладим на гледката от брега още малко и накрая потеглихме пеша към паркинга. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да харесате, споделите и да се абонирате за канала, за да не изпуснете следващите ни пътувания. До скоро!